На първо място искам да благодаря за възможността да участвам в заседанието на Комитета по демокрация и сигурност на Парламентарната асамблея на НАТО. Министерството на вътрешните работи не е основният институционален партньор на НАТО, но дейността на този комитет обхваща редица аспекти на евроатлантическата сигурност, които съвпадат до голяма степен с основните приоритети на Министерството. Да се говори за предизвикателствата, свързани с националната и международна сигурност, не е лесна задача. Понятието сигурност промени същността си и отдавна не се ограничава до обичайната концепция за военна защита. Сигурността стана хоризонтална тема, която изисква тесен диалог и сътрудничество между институции, организации, партньори, гражданско общество, медии. Дори в контекста на настоящите военни конфликти и новите заплахи, като дезинформация и киберпрестъпност, общественото възприятие за сигурността не е фокусирано върху общата заплаха, а е пречупено през регистъра на личното спокойствие и неприкосновеност. Всяко събитие, дори инцидентно по своя характер, може да предизвика риск за сигурността. Всеки източник на информация или дезинформация получава незабавно разпространение чрез медии и социални мрежи. Картината се допълва и от широкото присъствие на темата в публичното пространство. Много говорители представят един или друг аспект на сигурността и излагат факти в подкрепа на вижданията си, които обаче понякога са силно избирателни. Истината не е новина, а общественото недоволство е плодородна почва за дезинформация. Когато излезе официална позиция или опровержение на даден факт, всички много често са убедени в обратното. Спомняме си, например, здравния проблем с COVID-19, който създаде безпрецедентни съпътстващи напрежения за сигурността. Днес виждаме и фалшиви новини, създадени с изкуствен интелект и така наречения deepfake. Това е предизвикателство, чието измерения са непредвидими, но то се разраства с завидна скорост. Имаме пример за това как пропаганда и реч на омразата, изпратени от фалшиви профили в социалните мрежи, може да предизвика проява на насилие и то от малолетни в центъра на София. За щастие, това явление беше парирано на време, но няма гаранция, че няма отново да се активизира. Адекватният отговор изисква много усилия и изпреварващи стъпки. Необходимо е да работим за открито сътрудничество между институции, медийни партньори и общественост. Проактивни хоризонтални обучения, изграждане на капацитет за критическо мислене и проверка на факти, подкрепа за отговорната журналистика и обективното отразяване на събитията. Всички тези усилия обаче биха били напразни, ако не успеем да възстановим общественото доверие. Подчертавам това, защото изграждането на устойчив и надежден механизъм за превенция и противодействие на дезинформацията е инвестиция в дългосрочен план. Не е тайна, че именно Министерството на вътрешните работи е чест обект на антириторика, засягаща чувствителни обществени теми и играеща с опасенията на хората.